Хей, ти! Да, точно ти! Получух, че си падаш по видеоигри. Чудесно! И аз, казвам се Нора, а това е Playbox. Rise of the Tomb Raider е прякото продължение на появилия се през 2013-та Tomb Raider. Приключенията на смелата Лара Крофт отвеждат британката дълбоко в Сибир, където се крие единствения шанс да разбули мистерията зад потайната организация Trinity. Геймплеят е сходен с този от последното заглавие от поредицата, но доизгладен. Крафтинг системата е още по-детална и подобрените климатични условия плюс събитията свързани с тях обещават едно още по-реалистично изживяване в негостоприемната ледена земя. Нови гаджети, преустроени оръжия и още по-пикантна бойна и стелт система очакват всеки, който се осмели да пристъпи напред. Можеш да откриеш Rise of the Tomb Raider и още много други заглавия в специализираните магазини на Pulsar из цяла България. А всеки петък, само в предаването Next TV, можеш да научиш тайната парола, с която получаваш цели 10% отстъпка от покупката си. Приятна игра!